красиви, все отличници да бъдете всички. Целите са със Това има начин сърцето не да ви хванат, че ми ти така. Човек трябва да... можем да изпеем облачко. Най-светлият празник на писмеността ни, на делото на братята Кирил и Методий, написали нашето азбуки веди. И нашето българско училище в Мюнхен чества този празник за пета поредна година. Да ни е честит юбилеят, да са ни честити и здрави учителите, родителите, организаторите на българското училище в Мюнхен, в което вече се учат 95 деца. Скъпи сънародници, тази година по повод на 24 май отбелязваме и 1150 години от Великоморавската мисия на светите братя Кирил и Методий. Скъпи сънародници, честит празник 24 май! На всички вас, скъпи дечица, родители и учители, и с вашето любов и вяра, което до сега преподавахте българското слово, да продължавате и така, и както казахме, да пребъдне до веки веков. Словото ви да пребъдне. Така започна тържеството с химна вървина на заведението. Бог чуе този химн и нашите моления и винаги да преосъществува българското училище в Мюнхен за радост на всички и за възхвала на Бога. Амин. Честит празник! Таинството на всяка дума с буквите разкривам аз. Вярвам в българското слово, в азбуката ни добра. Наши любими букви са цветчета на мира.
цветовете, навсякъде било празно и бяло, бялото тихичко спяло. После въздъхнал и се пресяло, после огледал белия свят и се зачудил. Свят пък без цвят. Ехо, къде са изчезнали всички? Нямам ли братчета и сестрички? Ето ме, аз съм зелено. Ей, помогнете, че съм уморено. 100 планини боядисах до днес, а пък жаботи 1006. Знаеш си аз, че не могат през мен. Изкрев и залез все е червен. Шипки, калинки, череши, малини, руш, червила, коле от рубини. Ех, червената шапчица даже може за мене да ви разкаже.